Ужас. Писнено тест ноти да мае бамалата. Но ще го се пика за сутрин проста му мирише, който но ще го се пика за сутрин проста му мирише, който но ще го се пика за сутрин проста му мирише, който но ще го се пика за сутрин проста му мирише. Служи си шапката на мазната глава и летичко подсъкай за дърва. Те бой се, те меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся, все ты войся, ты меня не бойся. Я тебе не трону, ты не беспокойся. Что, чечено много, девушка. What's your money, girl? What is your name? What's your money, girl? What is your name? What's your money, girl? What is your name?